Ресторант Петлето Център, град София. Ресторант е разположен в красива стара градска къща от 1923 година с двор на улица Неофит Рилски, 44, в близост до булевард Витоша. Къщата представлява двуетажна сграда с изглед както към улицата, така и към вътрешния двор. Ресторант Петлето Център ви предоставя възможност за използване на дискретна VIP-зала, подходяща за бизнес вечеря. Ресторант Петлето Център ви предоставя зали на първи и втори етаж в бутиков стил, градина с над 30 места. Интериорът е изключително уютен и предразполагащ, със светли пастелни тонове и усет към детайла, с отворен бар като в кухня и голяма букова кухненска маса. Ресторантът е подходящ както за семейни тържества, юбилеи, рождени дни, абитуриентски чествания, така и за всекидневни срещи с приятели. Дискретни бизнес обяди и вечери, фирмени партита, приятелски събирания в голяма компания, зимна градина с телевизори за гледане на спортни събития. Ние комбинираме иновации на международната кухня с модерна атмосфера и разнообразни ястия, отговарящи на всеки вкус. Работим всеки ден от 11 до 23 часа за вашето приятно изживяване. От нас уютната обстановка, вкусните ястия и професионалното обслужване, от вас – доброто настроение.